Часът на Габрово. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък от 10 часа и 10 минути. Повторение на следващия ден от 0 часа и 6 часа сутринта. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг ФМ. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. Малко след 10:10, здравейте на 25 октомври. Започва часът на Габрово по Бумеранг. Аз съм Деси Сутева. Среща на тема "Зависимостта е болест" се проведе в Габрово. Гост-лектор беше доктор Иван Добринов. Лекар, психиатър от Държавната психиатрична болница в Раднево и доказан специалист в сферата на зависимостите. Какво си казахме заедно с него за зависимостите, включително и за тези сред най-малките, сред децата, ще чуете днес в часът на Габрово, веднага след новините. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг ФМ. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. Доброто казвам сега на един човек, чиято задача е много отговорна, да помага на хора с зависимости. Да ви помоля да ми се представите. Добро утро. Казвам се доктор Иван Добринов, лекар-психиатър съм. Работя като началник отделение в Държавна психиатрична болница в град Раднево, като отделението, което ръководя, е за мъже с оформена зависимост към алкохол и наркотици. А защо доктор Добринов е в Габрово? Бях поканен по инициатива на групите Аланон. Това са групи за самопомощ и взаимопомощ, които помагат на близките на зависими. Всъщност с община Габрово работим съвместно от доста години, с Общинския съвет по наркотични вещества, с Габриела Йосифова, която ръководи превентивния център. Сме правили многократно различни инициативи. Сега хубавото е, че инициативата този път беше на групите за самопомощ, които са изключително важни в обгрижването и помощта на семействата на зависимите. Каква ви е задачата с тях? Какво трябва да направите? Всъщност идеята е да направим една среща по темата зависимостта като болест. Големият проблем в България е, че липсва единна система за помощ на семействата на зависимите. Много хора дори не подозират, че става дума за едно сериозно заболяване, което засяга мозъка и което пречи на човек да контролира употребата на някаква субстанция или някакъв вид поведение. Всяка хронична болест изисква продължителни, логично свързани една след друга интервенции, за да бъде тя овладяна и съответно човека да стане функционален, да може да изпълнява социалните си функции. Преди да се задълбочим в това, в болестта зависимост, как се справя държавата с овладяването на, или поне с подкрепата за зависимите? Силно може би ще е пресилено, ако ще имаме някаква система за овладяване на този тип заболявания. За съжаление, вече повече от 20 години държавата ни е напълно абдикирала от тази сфера. Много години с колеги говорим за нуждата от изграждане на единна система за обхват, каквато имат повечето държави в Европейския съюз, включително и съседни нам държави, имат добре структурирана система, която съдържа необходимите логично следващи етапи. За съжаление, в България помощта е много хаотична, липсват цели основни, ключови, много важни звена. Някои са прекалено развити, други са оставени да се самоунищожават през годините и много семейства остават сами на себе си или стават жертва на измами, на недобросъвестни самозвани терапевти, точно заради липсата на единната система. И какво правят тези хора? Тези търсят си сами решения. Лошото е, че самата зависимост, освен че е болест, тя има няколко неприятни характеристики. Тя е хронична, рецидивираща, прогресивна, първична и потенциално смъртоносна. Тоест, колкото стоим и чакаме, естественият ход е към по-лошо. Трупат се все повече телесни проблеми, психични проблеми, социални проблеми, променя се ценностната система на човека и всъщност се стига до един тежък етап на пълна деградация. Наш преподавател правеше сравнението, като да чакате един раково болен да получи метастази и тогава да започвате да го лекувате. Тоест, колкото по-ранна е интервенцията, толкова по-добра е прогнозата, толкова по-добър е резултата. Чакането, губенето на ценно време води до тежки, понякога и необратими последствия. Вероятно проблема е там, че хората не приемат зависимостта като болест.
Това също е много странно. Това вече е въпроса за стигмата. От 1951 година Световната здравна организация е включила алкохолната зависимост в международната класификация на болестите. Тоест, ако отворите сега действащата 10-та ревизия на МКБ, ще видите там много точно формулирани, кодирани тези проблеми. Въпреки това, включително и медицински специалисти съм виждал, които искрено не вярват, че става дума за болест. Тази методология, че човека се легави, че това е човек без воля. И за това говорим. Да, че трябва да се вземе в ръце, че това е неморален, криминален, това е масово. И всъщност това се отразява върху шансовете на всеки един болен за лечение. Ако човек има хипертония и диабет, това е нещо престижно, той споделя, той търси помощ, докато ако има алкохолизъм или наркомания, той дълго време се крие, близките се срамуват, много често бива подритван, унижаван, дискриминиран, точно заради това, че болестта се смята за срамна. Аз ще ви кажа защо. Защото хората казват, той сам си го причинява. Чула съм медицински специалисти на много високи позиции, ръководни, които официално го казват. На шизофреника му е от Бога дадено, казваше един бивш наш началник, а пък този сам си го е направил. Всъщност, над 20 години работя в наркологичното отделение. Аз не познавам човек, който да е планирал да стане зависим. Няма такъв човек. Всеки започва да експериментира с идеята, че на него това не може да му се случи. На някой се случва, на други не, но предварително няма как да определим при кой човек колко голям е риск. Риска е нещо много трудно оценявано в тези ситуации, тъй като противно на общоприетото мнение, че веществото прави човека зависим, всъщност риска се определя от комплекс фактори, които са свързани и с самата субстанция, и с средата, и с индивида, и при всеки човек комбинациите са различни. Има генетична предразположеност. Има ли генетична предразположеност към зависимост? Със сигурност има. Генетиците казват генетично повлияно, но не генетично детерминирано състояние. Тоест има не самата болест се предава директно по наследство, но се предава комплекс от фактори, който много повишава риска. И за това го виждаме в практиката всеки ден. Много от нашите пациенти имат кръвни роднини, които са също с подобни проблеми. Тоест риска при тях е по-голям. Но дали ще отключи болестта, зависи от цял комплекс различни фактори. Кои са най-модерните зависимости, с които се налага да се борите? Напоследък има огромен бум на така наречените дизайнерски дроги на жаргон, на официалното медицинско наименование нови психоактивни субстанции. Като че ли това се оформя като един от най-зловещите проблеми, защото там нямаме информация. Всъщност в България от 2007 година има регистрирани такива субстанции, като към преди около 2 години, мисля, че беше доклад на Европейския мониторингов център, съобщава, че в Европейския съюз са наблюдавани над 960 нови синтетични наркотика. Тук говорим за субстанции от различни химически групи с различно действие, така че все още не са проучени. Те се получават чрез химическа модификация на молекулите на вече известни наркотици. Това е точно търговска стратегия. Обикновено от Китай, от Индия се внасят тези субстанции. В момента най-сериозните проблеми са причинени от вещества от групите на стимулантите, на синтетичните канабиноиди. Една много коварна група, за която много малко се говори. На някои синтетични опиоиди в момента в световен мащаб се отчитат сериозни проблеми с синтетични производни на фентанила. Включително и през последната година имаше серия от много тежки инциденти, свързани точно с синтетични канабиноиди. Какво имате предвид под тежки инциденти? Примерно случая с майката, която беше дала на децата си бисквити, които съдържат полусинтетични канабиноиди. То дори не беше обяснено в медиите като хората. Всъщност става дума за полусинтетичен канабиноид, който е много по-силен, много по-опасен от природните продукти, тетрахидроканабинола в канабиса. Тук говорим за химическа субстанция, която е много по-опасна. Полусинтетичните, синтетичните канабиноиди в момента масово се предлагат, особено по интернет се търгуват лесно, в смеси за пушене. С тях се обработва марихуана, с тях се обработва градински чай, мащерка, дамяна, различни сухи тревисти маси, които биват след това изсушавани и продавани като смеси за пушене. Това, което на жаргон наричат чай, бонзай, билка, билков дамян, къпана трева или къпан джойнт, когато е обработена марихуана. Има хранителни продукти като бисквитки, желирани бомбони, най-различни други неща, които са абсолютно достъпни в интернет и всяко едно дете много лесно може да
може да са пораженията? Възползвам се от това, че сте тук и може би ни слушат родители. Зависи от субстанцията. Лошото е, че не винаги изобщо можем да предскажем последствията, тъй като търговската стратегия при синтетичните наркотици е да се появяват нови, да изчезват стари. Понякога в смесите за пушене може да има 2 или 3 различни синтетични канабиноиди. Комбинацията е с непредсказуем ефект. Но за разлика от тетрахидроканабинола в марихуаната, тези вещества могат да доведат до свръхдоза и смърт, могат да доведат до психотични състояния, т.е. грубо казвам, човек полудява. Състоянието е подобно на шизофренна психоза. Могат да доведат до тежки панически атаки, до някои телесни проблеми с бъбреците, енцефалопатия, увреждане на мозъка, повръщане, най-различни епилептични гърчове понякога. Т.е. там нещата са много по-рискови, много по-сериозни. В същото време ги употребяват основно деца, които все още са така в процес на развитие. Детският организъм е много по-уязвим, отколкото този на възрастния човек. Понеже са ефтини, децата имат масово достъп до тях и дори се смята за мода в момента употребата им. Няма в България специализирани програми държавни за деца с такива проблеми, което е пълен абсурд. Ако попаднете на 16 годишен кикбоксер, който е отключил шизофрено подобна психоза и пребива майка си с умруци, на практика няма къде да го хоспитализирате и лекувате. В Стара Загора, където живея, няма нито един детски психиатър, нито едно стационарно легло за хора с такива тежки психиатрични вторични усложнения от наркотиците. Да не говорим, че в този случай дори да овладеем острата психоза, ако не се работи целенасочено с зависимостта, човека отива, пак употребява и пак отключва същите психиатрични проблеми. Работата трябва да е в няколко посоки. Освен това, което вие казвате, трябва да е в посока превенция защо на достъпа на децата и младите хора до тези продукти. Всъщност това е ангажимент на държавата и в двата случая. В няколко сфери. Всъщност едната сфера е намаляване на търсенето. Това са превентивните програми, които другото работят с децата. Абсолютно ограничаване на предлагането. Намаляване на предлагането и ограничаване на щетите. Т.е. лечение на хората, които вече са развили някакви проблеми. Лошото в България е, че огромна част от недостатъчните средства се отделят за наказание и преследване. Имаше такова проучване на Центъра по хуманни политики преди няколко години в София, че всъщност много малка част от заделените средства, в момента не нося точната статистика, много малка част се отделя за превенция и лечение, а по-голямата част отива за преследване. Наказанието в случая не върши работа, то няма терапевтична стойност. Всъщност статистиката показва, че най-ефективно е комбинирането на наказанията, санкциите с помощ. Т.е. трябва да се предложи помощ на тези хора и те имат много голям шанс за възстановяване, ако бъдат мотивирани да се лекуват, да се възстановяват. Такива програми, за съжаление, почти няма. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. В 10:39 продължаваме часът на Габрово по Бумеранг. Днес темата ни е зависимостта и всъщност зависимостта като болест. По този повод разговаряме с доктор Иван Добринов, лекар-психиатър от Държавната психиатрична болница в Раднево, доказан специалист в сферата на зависимостите, който е в Габрово именно за да участва в една среща разговор, посветена на зависимостта и нейното лекуване. Да се възползвам от възможността, че сте тук. Една зависимост, която съм сигурна, че подценяваме всички. Не казвам, че родителите го правят или в образователната система. Телефоните и децата. Това е огромна тема, защото всъщност чрез интернет, чрез постоянния лесен достъп до интернет, човек може да стане зависим към най-различни дейности. Има много такива дейности. Как да разпознаем пораженията? Защото аз смятам, че вече има поражения, само че родителите не ги идентифицират. Със сигурност, всъщност критериите за зависимост и към химически субстанции и към някои видове поведения, които доставят удоволствие и пристрастяват, са подобни. Основният най-важен критерий на зависимостта, това е нарушение контрол. Тоест човешкият мозък вече не е в състояние да контролира началото, нивото и края на употребата на субстанцията или на съответното поведение. Човек започва да употребява или да извършва тази дейност в ситуации, в които това не е логично да го прави. Примерно шофира и е пил алкохол, или шофира и е пуснал социалната мрежа и си проверява лайковете, докато шофира в натовареното движение. Това е нарушен ситуативен контрол. Нивото, това е като при алкохолиците двете бири, казваш пия 2 бири, изпива 8 бири и 2 водки. Тоест без едно може, с едно не може. И третото е края на употребата, т.е. той не може да спре
веднага, когато обикновено е планирал да го направи, продължава много по-дълго, отколкото би трябвало. Преди години консултирахме един счетоводител, който цяла нощ играеше стратегически игри в интернет и другия ден прави грешки в работата си, защото той не може да си почине ефективно. Той сяда за малко да играе на компютъра и до сутринта не спи. Тоест той не може да се спре, когато започне. И всъщност проблема е чисто невробиологичен. Мозъка не е в състояние нормално да контролира импулсите за това поведение. То доставя удоволствие, доставя еуфория, доставя преживяване за възнаграждение. Повтарянето всъщност води вече до трайни промени в мозъка. И не само нарушение контрол, имаме и други симптоми. Непреодолимо влечение, абстинентно състояние, при рязко спиране се появяват неприятни телесни и психични симптоми, толеранс се повишава, т.е. човек има нужда от все повече и повече, по-голямо количество субстанции или повече време прекарано в играта, за да може да изпита същото удоволствие, каквото преди е изпитвал. Противно на логиката, употребата на субстанцията или поведението продължава. Т.е. човека може да е изгонен от работа, осъден на пробация, жена му да се подава молба за развод. Т.е. логично изглежда той да спре, противно на логиката той продължава. Той не може. Всъщност употребата в този случай е извън съзнателния контрол. Той започне ли, не може да го контролира. Идеята е така да се направи, че да спре и да не започва пак. Един такъв казус, сега няма значение на каква възраст е детето, но майката казва, аз не мога да му взема телефона или таблета, защото ако го взема, той изпада в истерия. Това е аналогично на абстинентното състояние. Това вече е зависимост. Точно. Един алкохолик, когато спре пиенето, той започва да трепери, не може да спи, става депресивен, раздразнителен, избухлив, може да получи епилептичен гърч, т.е. това са симптоми. Кажете на тази майка какво да направи, за да могат да му овладеят истеричните пристъпи, те му връщат телефона или таблета на детето. Това е много лош подход. Всъщност редно е да потърси специализирана помощ. Тоест хубава в случая да потърси психотерапевт, който е компетентен обаче в тази сфера на зависимостите. Сега при децата е огромен проблем и това, че много често те са по-компетентни от родителите си в настройките на тези устройства. Специалисти препоръчват да се търси и IT специалист, който трябва да се ограничи достъпа до определени сайтове, определени програми. Няма как да му забрани напълно достъпа до интернет, но може да ограничи достъпа до сайтове или дейности, които са опасни. Примерно порнография, хазарт, пазаруване онлайн. Тези сфери, към които детето е развило вече пристрастяването. Обикновено са няколко неща. Но пак повтарям, много често децата са по-компетентни и стандартните рутинно използваните програми за родителски контрол обикновено не вършат работа. Понякога се налага да се потърси специализирана помощ в тази сфера. Още един такъв въпрос. Как да ни светне червената лампичка, че нещо не е наред? Вие казахте, зависимостите не са само медикаментозните, могат да бъдат във всяка сфера. Кое е червена лампа? Че не можем да спрем. Това ли е първата червена лампа или вече е късно? Коварното е, че състоянието се развива много бавно и постепенно. Т.е. контрола не се губи от днес за утре. Това може да продължи месеци и години. Става неусетно. Много често хората усещат, когато вече нещата са много зле. Тоест, началото те могат на моменти да спрат, могат на моменти да изпуснат малко контрола и с времето... Кога трябва да светне лампата? Когато има проблеми. Обикновено това са вторичните проблеми. Телесни, психични, социални. Тоест, това пречи вече на нормалното функциониране на човека. Колкото по-рано вземе мерки, по-добра е прогнозата. Какво ще кажете сега на хората, с които ще се срещнете след малко? Няколко теми така сме планирали да обсъждаме. Едното е най-вече критериите за зависимост, нуждата от лечение на болестта, нуждата от система за обхват на тези хора, нуждата от синхрон между чисто медицинските, психосоциалните интервенции, превентивните програми, групите за самопомощ и взаимопомощ. Това е най-наболелия проблем точно заради липсата на система. Опитваме се някакси да координираме разкъсаните звена, които понякога работят ниско ефективно, точно заради липсата на синхрон. Като че ли в Габрово сме се опитали да изградим такава система? Много приятно съм изненадан, защото в повечето градове липсват основни звена. Тук вече има доста голям напредък в няколко сфери. И в превентивните програми, и в психосоциалната рехабилитация, и в ресоциализацията. Скоро видях защитено жилище тук. И в групите за самопомощ и взаимопомощ, анонимни алкохолици, анонимни наркозависими, Ал-Анон, което е за близките на зависими. Така че хората имат шанс да получат ефективна помощ своевременно.
това може би от малкото градове, където нещата са доста добре структурирани. В много по-големи градове съм виждал пълен хаос и големи проблеми в тази сфера. Обещах да ви пусна на време, за да можете да отидете на срещата с хората и благодаря за това гостуване. До нови срещи, това ще кажа. В Габрово. Също благодаря. До нови срещи. До нови срещи. Това беше доктор Добринов, а на вас, уважаеми слушатели, пожелаваме успешен и ползотворен ден. Останете с Часът на Габрово и бъдете здрави. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона.